Здравейте, хора, чакаме CSGO! И сме умрели като животни! Защото не... Някакви там. И не съм със купената. Да знаете. И то мир. О, ба ти прото! Бах ти прото, сам как го ви е. О, ще ще ви той. Ай, взимам там. А теб да видим. Сейчас сега ще взема и пистолетчетата, любимите ми. Съм тъв. Уига, уига, уига. Уига, уига, уига. Иде, уига, уига. О, га, аз съм бати протака. Бах, тя стока ги... Ето, бати! Хедшота ми заби. То това беше... Някакво... Нямам да ми просто... Как ма е... Как съм ма би. Игъл, игъл, игъл. Тъй. Провери ме за всеки случай. Фък, къде беше този бе? Майната ви. Умирам, умирам. Да, то батих! То ми заби хедшот. Обихана. Това беше пана. Да, да, те бяха 4-ма. Какво? Ето бати оръжията. Ай, взем вече по-такия оръжика. А, ява, ява, сега ти заби един. То беше само един патрон. Сега си, я си го иска бих най-големи 5. То хедшот ми за... Майна, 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 я съм един. Ще ми забият хедшоти. Топа, каква е тази пушка е? Как не убих само, това беше шипана. Как го убиха, не? Не, как не убиха. Май, сега няма какво да писта. Аз ще да се и то, това аз не само да умирам. Fucking you! За какво го пуснах, бе? Я съм един. И ми лаги малко. Лаг, бе! Какво с лаг? Обикновено ми върви 30 FPS, ма ай сега. Аз по 30, 30, а не, аз по 30. Ще сме ним. Ми върви доста... И как, бе! Тома... Как Тома уби, бе! То от на... Май... Те сега не писам, че Тома... Уби през храста и тя ми се прави на про. Ще те бъде. Не убий кокошката. О, хедшот! Как му го заби? Няма съм с автомат. И да, той ми даде як снайперша, но... С това си го взем, не знам защо. Айде от вас, мене това да го пускам още. Това знам с кого се пускам. Ай се. Той обикновено съдът е тук. И чекалят. Нямаме думи за тях. Мърдай! Над бой. Той гледа тук. Че сега тук ще ги снайпа. Пият. Охо! Фак, как е гръмна!
Те къде? Фу, те ми забият! Той гледа къде гледа. А, той знае откъде ждат! Ще го убият. Омага! Вау! То направо ги... унищожи. Той върви в противоположната посока на това. Бой. Омага! Как ги гърми той? То си прави така килчета. То сега ще го уби. И как го видя? Мале, то го уби! Пи! Бе ти! Това беше много як. Я ще опитам сега и държа. Ако мога. А, сега. Идвайте, идвайте. Първо си фърлям бомбата. Ена. Там, защото на там е базата им. То тук има някакъв маняк. Беги! То го е гръмно. То тук има някакъв, бе. Ай, мърдай, мърдай. О, не оцелих. Пак. И да уига, уига. Кой го убива? Бот мой. Убиха го, значи тук ще дойдат. Не, да я гидам къде ще дойдат, значи там. То го убиха. Е, да, то бати те, ама да бляха като някакви. Аз ви игра, че игра на бот са просфуналисти. Като играчи има, айди се. Видях ти кома правят, ема... Аз хората съм ги правил на кайма. Ако щете ми вярвайте, майде се. Че аз всички пари тук изхарчих за бати и мощното оръжие. Е, това оръжие само е така направи, умират. Е, така. Ява, ява, ява. Идам, идам. Ищена е! Това ма спаси! Берси, пич! Това как ма... Как ма спаси, чек? Задължен съм. Сега няма да игра снайпер. Издам нига, нига. Издам нига, нига. А, идам, идам. Гледайте, в една врата не мога да влезат. Той държи молотов. Да, той го фърли. Не бе, няма да го фърли. Ще го държи и да гръмне в ръката. Фърлям граната. Не бе, ще фърляш отзад. Аз сега съм с тях, защото тук мога да стрелят
То от нас, аз си изкарах една... Сто, къде са целя, бе? Аз не ще имам малко пари. Ще си харча за перски оръжия, вземи, бе! Значи там него е убил, брал него. Не правя, не ми се вярва. Ай бе! Смислих, че това няма да умре. Значи там е, има един. Ууу, малко е пиезнеш, ууу, ми се бъгва. Че, е тука някъде ще няма. Ууу, видях, видях го къде е. И там е. Там ти покава къде е. В тая голяма карта отишъл в... На... Бомбата е заложена, значи той ще цъфни. Ще имам към нещо. Не, че не мога да убия, аз мога да убия, мога да правя на педерас. О, видя се, видя се къде! Аз знах, че е на там, ама... Аре, бе! За кво го уби? Исках аз. Той къде е си? Аз то ще го цуркна. Че е то? Нащи ли е? Просто трябва да залагам бомбата, майде се. Ай, сега ще я заложа и ще цъфна този. Бан грузник. Къде да я поставя? Къде си е? А. Ще цъфни, ето го там е. То се видя къде е. Едам аз. Ай, но не го преба. Издъмнига, нига. Тут няма да е къде друга, да съм Торион. А това служи бомбата да цъфни. Дракон. Ари бе, то къде е? Петим, петим. Да бос, залагане на бомбата. На то аз нищо не иска бих. Вече си остана с тези оръжия. Аз два патрона изхарчих и го убих. Тъй че... Ай си, пак, идвам. Си фърля бомбата. С кеф. Само някъде и тук ще я фърля. Пиум! Аре, къде? Аз съм вишева. Тъй че, аж, натам. Си изваря пищата, къде има баба майката. Много си педерас. То как ми закила направо. Ми се насра, като го гледам. И лотка е! Фък. Много съм просто. Знаете ли колко съм тъп, бе? Направо мири! Добре. И хора, мисля това да отклипа. Добре да ви е харесал. И лайк, абонирайте се и чао.